В центъра военноморски координационен елемент генерал Анджей Чак се запозна с задачата му по разкриване на опозната картина на море, ранното предупреждение за възникващи заплахи и отговорностите по гарантиране на сигурността в региона. Гостите разгледаха и музейната експозиция, посветена на битката за освобождение на Балканите и Югоизточна Европа, в която загива полско-унгарския крал Владислав Варненчик. Във Висшето военноморско училище Никола Йонко Вапцаро беше представена програмата за подготовка и възможностите за обмен на студенти между двете държави по учебни програми, свързани с сигурността и отбраната в морския домейн. В рамките на двудневната визита двете страни обсъдиха модернизационните процеси в трите сфери – сухопътни, военноморски и военновъздушни. Модернизацията е комплексен процес, ако искаме да имаме най-ефективни и модерни бойни системи в армията. Модернизационната програма на полската армия е приоритетна за политиците ни и е една от причините да съм тук е да обменим опит във всички направления – сухопътни, военноморски и военновъздушни, както и в киберсигурността. Имахме ползотворни разговори с адмирал Евтимов, в които споделихме нашия опит с F-16. Тази платформа е на въоръжение в Полша повече от 10 години. Затова се стараем колкото се може повече да обменяме нашия опит с българските военновъздушни сили, като част от сближаването по източния фланг на НАТО в една много сложна среда за сигурност. Те имат МиГ-29, както и ние имаме, и също преминават към други платформи F-16. Така че техният опит е безценен не само като подготовка на пилотите, освояване на платформата, а също така по отношение на тяхното оперативно използване, тъй като това е една нова философия в военновъздушните ни сили и техният опит е безценен. Аз му благодаря за поканата, която отправи към нас да отидем да почерпим опита. По план първите два самолета F-16 трябва да пристигнат у нас в края на 2023 година. Продължава и обучението на първите пилоти за тях. Няма официална информация за забавяне на програмата, уточни адмирал Евтимов. Продължава и процедурата по придобиване на новата бойна машина за сухопътни войски. Сухопътни войски процесът е в ход. Стигна се до едно решение, когато предното правителство остави като опция. След това по време на служебното правителство ни продължихме да работим по анализа на текущото състояние и изработването на евентуални опции за продължаване на проекта. Предстои вече титуляра министър да вземе решение и да продължим с проекта. Търсят се възможности за възстановяване и на подводният ни флот. Адмирал Евтимов обясни, че очакват конкретна оферта с цени и обхват на възможен проект.